Изследваме квантовата физика на ядрото, но не изследваме взаимодействията помежду си. Отделяме по 12 часа, за да работим за собственост и притежание, но не можем да отделим и 20 минути, за да прочетем приказка за лека нощ на децата си. Усмихваме се на съседа или колегата, но не ни пука за никого. Пропагандираме честност, откритост и любов, но крадем, затворени в себе си, с ненавист към всички и всичко. Учим младите да трупат богатство, но обедняваме откъм духовни ценности и човечност. Печелим повече, имайки все по-малко. Изграждаме огромни сгради, но живеем в свити рамки. Създаваме правила и закони, но унищожаваме въображението и вдъхновението. Живеем в мегаполиси, без да сме заедно. Прибираме каквото можем, но не успяваме да задържим дори любовта. Вярваме, не вярвайки. И все пак, промяната е възможна. Промяната е възможна. Промяната е възможна. Разгръщаш себе си, отваряйки желаните портали, като пририсуваш цялата вселена с багрите на любовта. Онази, голямата, завладяващата, всепоглъщащата любов, която чрез категорични избори твори промяната. Промяна, чрез която съзираш себе си като отражение във всеки елемент от всичко, което е. Така се отварят и порталите на любовта, едно безкрайно пространство от варианти. Осъзнаваш, че реалността е пластична, гъвкава, следваща принципите на развитие и мисълта. Промяната е възможна. И се отдаваш на всяко прераждане, усмихваш се и насищаш всичко с щастие. Тогава откриваш, че всичко е едно. Подаваш ръка, защото си благодарен, че от всяко съществуване има смисъл. Даряваш щастие, защото щастието, отразено милион промяната е възможно. Светява живота ти. Любовта и благодарността заедно творят чудеса. Една прегръдка с топлота и благодарност за един по-добър свят. И щастието ни понася на крилете си към висините на свободата, за да видим усмивките по лицата на всички, които свободно сме прегърнали, за да сме заедно щастливи. Заедно. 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 Заедно променено бъдеще. Заедно. За едно благодарно съществуване. Заедно. За едно благородно споделяне. Заедно. Заедно. Приемаш, за да отдадеш. Отдаваш, за да приемеш. Безкрайността на пътуването. Заедно. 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 Заедно.